Привет на всички! Отново сме тук. Днеска това, което ще поговорим е следното нещо и то ще бъде какви са последствията от това да откриете себе си. Откриете. Какво толкова има да откриете, никой не знае. Сета. Обаче, преди това ще ви оставя с кадри от дрона. Айде!
е интересно тези видеа, които правиш, защото в момента този формат е тотално различен. Както виждате, качеството в момента на камерата е съвсем различно, което е напълно нормално до някаква степен, защото малко се апгрейдваме, значи с български казано. За щастие, нали, когато става въпрос за техниката може да се апгрейдва, може да се сменя и така нататък. Обаче, когато става въпрос за човешки отношения, човешко поведение, то няма как да се апгрейдва или променя чак до толкова, че човека насреща да бъде неузнаваем, неразпознаваем и така нататък. И тук искам малко да поговорим точно за това нещо, което започнах от предния клип, който направих за това нещо, и то е това да откриеш себе си. Много хора постоянно търсят това да се открият или да открият нещото, което ще ги направи щастливи, или пътя, който ще ги направи щастливи, или не знам си какво, което ще ги направи щастливи. Демек, те гонят щастието. Кой ще го правят това щастие и те не знаят. Малко е така, само че се натиска микрофончето, за което се извинявам. Какво толкова е това нещо, което ще ги направи щастливи и какво точно е това щастие за тях? Щастието за тях е да има нещо, което аз му викам да има екшън. Постоянно нещо да се случва, постоянно да има хора покрай тях, постоянно да са в играта, постоянно някой да им звъни, да ги търси, да се чувстват важни. Какво толкова ги кара да се чувстват важни, това някой друг човек да ги търси за съвет, за нещо или за каквото и да е. Ето още една от грешките, които се отнасят с това да откриеш себе си. Искат хората да са важни, искат хората да ги питат за неща. Обаче не им идва на акъла, че има много голяма вероятност те нищо да не знаят по темата. Ама пак искат да ги търси някой да ги за съвет. Нищо, че те не знаят нищо по темата. Как ще стават тези работи, никой не знае. Между другото, хора, не знам как ще изглежда този формат. Все още напълно. Не знам как изглежда и камерата точно напълно, макар че виждам на едно малко екранче. Това, което вие ще виждате евентуално. Но както и да е. Просто се възхищавам на това как хората се възхищаваме на технологията, която се отнася за нещо единствено и само, което е извън нас. По никакъв начин не се възхищаваме на това, което е вътре в нас. Това, което ние можем да създадем, това, което ние можем да не създадем. И така нататък. Надявам се, разбрали сте от предното видео хората, които сте го гледали в Patreon. Това, което съм се опитал да кажа. Хората, които са в YouTube, едва ли са го разбрали. Макар че имаше хора в YouTube, които вече си знаеха какво означава да откриеш себе си. Важното е, че хората в Patreon, които сте гледали, сте разбрали, надявам се, сте разбрали какво точно имам в предвид с това нещо, което съм казал. И сега малко ще допълня, ако е възможно изобщо да се допълни към това нещо. Много от хората, които търсят, или по-точно се опитват да открият себе си, го правят единствено и само чрез неща, които, меко казвам, са извън закона, забранени неща. Наркотици, алкохоли, безбандероли, различни видове треви, марихуани, там такива разни неща, какво от съседите да открият себе си. Как ще се открият себе си по този начин, никой не знае. Ще гаснеш, бе? Идей да гаснеш. Как ще се открият себе си, никой не знае. Обаче те продължават да се опитват. Тъй като няма кой да им каже как да се открият себе си. А пък те сами не могат да го измислят. По някаква странна причина. Винаги трябва да е някой нещо да каже отвънка, отвън нас имам предвид, отвън нашето съзнание, нашето подсъзнание, че да може да разберем за какво става въпрос. Винаги така стават нещата. Малко май съм накриво, ама живи и здраве.
Ще се мъча следващия път да го направя по-както трябва. Или ако направя просто така хоп. Май стана работа по-добре. Ще видим. Вече нещата са до това, като почна да обработвам. В момента се намирам на един парк, надявам се, че сте го видяли. На още един друг парк, имам предвид. Надявам се, че от видеята, от клипа с дрона, по-точно това, което сте видяли с дрона. Между другото, днеска ми е много крив ден. 15 институции обикалях и се опитвах да говоря навсякъде и толкова много говорех, че почна да пелтече вече. И сега в късния следобед, в който правя това видео, малко вече почвам да пелтеча, ако трябва да съм честен. Защото не ми се говори много, ама съм обещал на себе си, че днес ще го направя това видео. И общо взето да мога утре да почна да го обработвам или до вечера да почна да го обработвам и така нататък. Че забравих докъде бях стигнал. Нищо. Сега да отидем и към Patreon, да мога да почна да си говоря по същество. Айде YouTube, който има желанието да се абонира за Patreon, да види остатъка. И още по-важното е, за да ме подкрепи по някакъв начин, за да може това, което правя, да се вижда от повече хора. И естествено, както виждате, както виждате, тази техника, която съм купил, е благодарение на хората от Patreon. Няма да им споменавам имената, защото не съм ги питал дали искат да им споменавам имената, така че няма да ги споменавам. И от тук отиваме в Patreon.